Граждани, в името на град Видин, за възраждане на Видин, да се върнат нашите деца, нашите съграждани в родния ни град, сме изготвили протестната декларация. Тя е адресирана до господин Бойко Борисов, министър-председател на Република България, до госпожа Цецка Цачева, председател на Народното събрание, до господин Пламен Стефанов, областен управител на област Видин, до господин Светослав Славчев, председател на Общинския народен съвет Видин, до господин Румен Видов, кмет на община Видин, до окръжна прокуратура град Видин, протестна декларация. Ние гражданите на Видин, чрез инициативен комитет за спасение и възраждане на Видин, в израз на огромната ни тревога от негативните тенденции в развитието на града и общината, довели ни до положението на най-беден регион в България и с най-нисък жизнен стандарт в целия Европейски съюз, като вземаме предвид всеобщото гражданско недоволство от това, че първо, общинската пътна инфраструктура е в прецедентно лошо състояние до степен на невъзможност за нормално движение. Второ, надлеза основна пътна артерия е в продължение от години на ремонт, за който няма реален срок за завършване. Трето, община Видин се намира в тежко финансово положение поради безразсъдната финансова политика, продължава да се трупат неразплатени задължения, вместо антикризисни мерки са тегли кредит за 8 милиона и 200 хиляди лева месеци преди изборите. Четвърто, общинската собственост е в състояние на безстопанственост поради неполагане на дължимата грижа за културно-историческото наследство, сграден фонд, зелените площи и Крайдуновския парк. Пето, общината спъва развитието на бизнеса чрез системно неиздължаване към местните фирми, с което ги предпоставят за фалит, да фалират в условията на безпрецедентна финансова криза. Шесто, град Видин е непредпочитана туристическа дестинация, въпреки своите уникални културно-исторически и природни дадености, поради занемарената градска среда, което влошава положението на фирмите от туристическия сектор. Седмо, липсва стратегия и не се използват предимствата на града за привличане на инвеститори, което води до трайно увеличаваща се безработица. Осмо, не се устоява интереса на града от разкриване на висше учебно заведение, за да се спре изтичането на младите хора. Девето, не се полагат грижи за нормалното израстване и обществено възпитание на видинските деца и в родния град. Липсват елементарни условия за младежки дейности, отдих и културни развлечения. Десето, не се използват възможностите на европейските фондове за развитието на града и региона. Единайсто, здравеопазването в общината се намира в критично състояние. Дванайсто, продължаващата миграция на хора в трудоспособна възраст от видинския край го обрича на безпътица и липса на перспектива. 13. Огромни средства се разходват за охрана на общинското имущество, непрозрачно и неефективно. 14. Организацията на движението в град Видин не отговаря на европейските изисквания и липса на осъществяване на контрол. В съответствие с законовите разпоредби, цялата отговорност за тежкото състояние във Видин и общината се носи от избраните представители на местната власт, кмет и общински съветници, както и от политическите партии, чието представители са те. В тази връзка настояваме. Първо, незабавно да започне цялостна реконструкция на булевард Панония и на надлеза. Няма да приемем предизборни кръпки и обещания.
Повтарям, няма да приемем предизборни кръпки и обещания. Второ, незабавно да се стартира нова процедура за акредитиране на Евро-швейцарския университет във Видин, в полза на което е на лице решение на Върховен административен съд, но управлението на града бездейства и не изпълнява задълженията си, проистичащи от това решение. Трето, да се поеме лична отговорност за разрухата и съсипването на града и общината от хората, които са положили клетва да служат на нашите интереси, кмет и общински съветници. Четвърто, да се поеме и политическа отговорност за разрухата и съсипването на града в последните години. Пето, настояваме за оставката на кмета на община Видин Румен Видов, който не се ползва с доверието на видинските граждани. Налице е пълен управленски провал, съчетан с арогантно поведение, неизпълнени обещания за привличане на инвеститори и подобряване на живота на хората във Видин, както и на обещанието за търсене на отговорност от предишното управление. Ние считаме, че управлението на Румен Видов не е в интерес на развитието на града и сме категорично против под негово ръководство да се изразходва отпуснат от община Видин инвестиционен кредит, защото той ще бъде разпилян, както се случи и в предишния мандат на доктор Иван Ценов, а после всички ние години наред ще плащаме задължението към банките. Шесто, настояваме окръжна прокуратура да се сезира за извършване на забавна пълна проверка за изясняване на причините за свръхзадължаването на община Видин и за установяване на виновниците за допуснатото състояние на безстопанственост по отношение на града и на неговото публично имущество. Даваме едномесечен срок на посочените органи и институции, в които да ни бъде предоставена обратна информация за предприетите действия по нашите искания. Настоящата протестна декларация ще бъде предложена за подкрепа от видинското гражданство, че събиране на подписи в срок от една седмица на видно място в град Видин. 23 март 2011 година, град Видин. Умоляват се всички граждани, присъстващи на нашия граждански протест, да минат, които имат възможност долу пред микрофона, под колоната, да си запишат имената, с което да връчиме нашата протестна декларация. Искам да благодаря на органите на реда, защото с тяхна помощ ние имаме възможност да проведеме нашия граждански протест. Благодаря ви още веднъж на всички, които присъствате тук. Видин е жив град. Това е първия, но не последния граждански протест. Благодаря ви още веднъж. Закривам нашия граждански протест.